Продължават те. Чут. Спасяват и микрофон. Веднага пуска, за да се продължи играта. Също в последния ден Мексико победи с 8 на 2 отбора на Северна Корея. По този начин Северна Корея ще заеме място на България в дивизия 3. Спасява Димитров. Така че за следващия се... И сега... Шут! За мъже дивизия 3 България води убедително срещу Люксембург. С 3 на 0. Рикошет. Константин Диков. Пресече на неговия пас от номер 3 Гронлунд. Гронлунд. Се получи шута на Кронлур. Димитър Димитров. Грейн. Отклонена шайба от Мирко Мотър. Шайбата лети високо. Не успяха нашите да изпадат шайбата. Нов шут спасява Димитър Димитров и Веселин Диков. До края на втората година да напъдне на 5 на 0. Димитров се включва в играта към Стефанов. Специална зона. Пресечен пас. Номер 5 и Монсонг шутира. Спасява Димитров с пас към Кодулов. Като 1991 основният формат бе А, Б и С групи с по 8 държави. След това във връзка с увеличаването на броя на държавите след периоди са появявали държави като Грузия, като Азербайджан, като Армения. В този сезон България отново се завръща във втората дивизия. Върнем към матча. Номер 13 за Селин Диков е установен от сега за 7 минути, но съпитанието ми остава с минута 34. А номер 7 Исак отново шайба в зоната на България. Грейн. Ерисон. Шут на номер 9-ти. Не успя шайбата да напусне зоната. Димитров. Върнаха шайбата в българската зона Люксембург. Дълъг пас на Димитров към Томислав Георгиев. Тави, които през годините са побеждавани от България, така че очакваме много. Трябва се Люксембург да изпърне шайбата.
канон. Номер 9 с шут. Спасява Димитър.